Скъпи приятели, ето че отново сме заедно и отново можем да се учим от Библията и от опитностите на Божия народ. Последния път, когато бяхме заедно, говорихме за Рут и Ноемин. Ноемин беше израелтянка, принудена по обстоятелства да отиде в езическа страна, в Моавската земя. Там придобива 2 снахи, обаче всички нейни роднини умират, мъжа и 2 й сина, и тя отново се принуждава да се прибере в собствената си държава, в собствената си земя. Но заедно с нея идва и нейната снаха Рут, която избира да остане с своята свекърва и да бъде част от Божия народ. Как се развива по-нататък нейната история, ще разберем сега, в следващите минути. Нека прочетем какво е записано в Рут, 2 глава, 2 стих. И Моавката Рут каза на Ноемин: да отида на нивата да събирам косове след онзи, чието благоволение придобия. И тя й каза: иди, дъще моя. Щом пристигнали в Витлеем, животът на двете жени не се променил много към по-добро. Те нямали нищо. Имали само едно жилище и нищо друго. Законът, даден от Бога чрез Моисей, казвал, че чужденците, вдовиците, сирачетата, може ли да отидат в някоя нива, да вървят след жатварите и да събират онова, което те изпускат от снопите си. Освен това, в закона изрично се е казвало, че краищата на нивата не трябва да се обират, а те да се оставят за такива хора, които гладуват и нямат възможност да се прехранват. Никой нямал право да изгони човек, който вървял след жатварите на нивата. Затова Рут станала рано и отишла да събира жито на една нива. Воден от Святия Дух, тя навлязла в една нива на един богат човек и започнала да събира това, което оставало след жатварите. В един момент собственикът на нивата дошъл, за да види как вървят нещата, и виждайки Рут, той поразпитал коя е и откъде е. Щом разбрал, че е снаха на Ноемин, отношението му се променило. Воос, собственикът на нивата, бил роднина на свекървата на Рут. Той заповядал на жатварите съвсем умишлено да оставят повече след себе си, дори да вадят от снопите си и да ги оставят на младата Моавка. А на нея той казал: дъще, не дей да ходиш да събираш на друга нива. Стой близо до моите жатвари. Когато ожаднееш, иди си налей вода. Когато на обяд всички седнат да си починат и да хапнат, и ти отиди и се присъедини към тях. Не се притеснявай от нищо. В края на деня Рут очукала това, което била събрала, и било една ефа. Това бил съд, събираш 22 литра. И след като Ноемин видяла колко много жито е събрала, с очудване е попитала: добре, къде събира днес? Щом разбрала, че работила в нивата на Воос, тя се зарадвала много, понеже той бил техен близък роднина. Рут получила много добро отношение, въпреки че била чужденка. И когато попитала защо Воос се отнася толкова добре с нея, той отговорил, и неговият отговор четем в Рут 2 глава 11 и 12 стих. Каза ми се напълно всичко, което си направила за свекърва си след смъртта на мъжа си, и как си оставила баща си и майка си и родината си и се дошла между народ, който не си познавала. Господ да ти отплати за делото ти и пълна награда да ти се даде от Господа Израилевия Бог, по чието крила си дошла да се подслониш. Тази чужденка на практика получила отношението, което заслужава нейната свекърва. Заради Ноемин, Боаз се отнесъл така добре с нея. В Исаия 53 глава, 5 стих, четем: но той беше наранен поради нашите престъпления,
Бит беше поради нашите беззакония. На него дойде наказанието, донасящо нашият мир, и с неговите рани ние се изцелихме. Преди 2000 години Исус дошъл на нашата планета и умрял на кръста заради нас. Поради това, че сме избрали да приемем неговата жертва, сега към нас се отнася така, както Исус заслужава. Защото когато Той е умрял на кръста, към Него са се отнесли така, както ние заслужаваме. Божието Слово е ясно. Заплатата на греха е смърт. Но Божия дар е вечен живот. Продължава този стих. Той идва чрез Исус Христос. Сега ние, които сме приели Неговата жертва, имаме правото на достъп до небето. Имаме достъп до престола на благодата. И всичко това заради Исус и това, което Той е направил за нас на кръста. Приятелю, приел ли си жертвата на Исус на кръста за себе си? Приел ли си го като свой Господ и Спасител от греха? Ако не, Господ очаква и теб днес. Днес, ако чуеш гласа Му, не закоравявай сърцето си. Ако си го приел, бъди всеки ден с Него. Общувай с Него. Говори си с Него. Следвай Неговата воля. И ще бъдеш благословен, приятелю.